че вече сме готови да започнем. Само да тръгне презентацията. Както всяко едно събитие, имам някои думи. Първо и най-вече да благодаря на вас за това, че сте тук. Както казвам всеки път, вие сте причината да има Cyber Security Talks и да се събираме заедно вече за 13-ти път. Не, че сме фаталисти, но не го направихме на 13-то събитие. Решихме да е 14-тия и най-вече заради нашия домакин Мнемоника. Тази година правя 14 години, откакто са на българския пазар, ако не лъжа. Вихрен ще потвърди после. Понеже закъснявам отново за пореден път и програмата ни е много дълга, отново сме си поставили висока летва, само че мога ли да ползвам за оператор да ми кликнеш на следващия слайд? Да. Окей, супер. Това е програмата за тази вечер. Ще започна с няколко думи от Вихрен Славчев, който е CEO, основател на Мнемоника. След това ще продължим с... Да, извинявам се, значи може би съм ти дал грешна версия. След това ще продължим, извинявам се за проблема, но ще продължим с цифрова крепост СОК. Момчетата от Мнемоника ще ни покажат как реагират на инциденти, първо как ще хакнат една машина, компрометират с malware, след това как ще го прехванат и как ще управляват инцидента в тази среда. След това имаме моя милост, ако не се лъжа, беше били ми пуснал само да видите, не съм ги объркал. Да, след това съм аз. Да поговоря и аз малко на Cyber Security Talks, а именно ще покажа Raspberry Pi, който раздавах като награда на участниците в играта за годишнината, как можем да го превърнем в BetUSB. Нещо, което надявам се, че би било интересно. Колегите от Мнемоника са подготвили квиз с вас. Подготвили са няколко награди за правилно говорите на въпросите, които също ще зададат. Така че сме отделили няколко минутки за това. И като край на вечерта, преди да закрием официалната част, с Мнемоника, между другото по идея и предложение на Вихрен, създавахме един нов сегмент, именно Hot Chair. И имам удоволствието на този стол да поставим един от интересните SOC менеджери в страната. Последните месеци събра доста награди, така че вярвам, че Симеон Кръцелянски ще има какво да ви разкаже. И вярвам, че и вие ще имате какво да го попитате в момента, когато дойде възможност да зададете въпросите си. И в обща линия това. Да не протаквам и да не губя повече време, ще поканя на сцената до мен Вихрен Славчев, който е основател на домакина ни Мнемоника. И той Здравейте, добър вечер на всички. Казвам се Вихрен и се радвам да видя толкова много хора в тази зала. Има бюро. За да отговоря на въпроса на всички. Нарочно не я вадим, за да може да чуете преди това какво ще кажем. И тази вечер, всъщност, аз съм изключително горд. Тук има една вече много малка значка, която пише, че съм член на Cyber Security Talks екипа. Така че, Павка, много благодаря. Благодаря за доверието в Мнемоника и за това, че ще имам възможност да ви кажа няколко думи в началото на това страхотно мероприятие. Искам да започна с това, че ние сме едни от вас. Ние не сме фирма, която има твърде така хай стайл. Ние се опитваме да бъдем винаги на нивото на хората, с които работим. И аз самия все още след толкова години, след 15 години, в които съм начал на тази компания, все още се радвам да нося кашони с хората. Включително сега и бирата носих на входа, така че това ми доставя най-голямо удоволствие. Тази вечер ще видите нещо, което е уникално и това не е само презентацията, която сме ви подготвили, а уникалното е, че всъщност ще видите двама младежи, които един от тях ще бъде лошия, другия ще бъде добрия, атакуващ и защитаващ. Не знам защо им казват червени син, сигурно заради Левски и ЦСКА, но
Всъщност това, дами и господа, е реалността. В нашия живот няма да видите хакер с качулка, с тъмни очила, стоящ на тъмно в една зала и зад него да вървят зелени букви. Нямам никаква идея защо това се случва навсякъде и защо в нашия свят всички рисуват хакерите или ги представят пред хора с качулки, които стоят на тъмно. Но доста е неудобно. Пробвайте да стоите с качулка на свещ или да нямате нормална светлина, отзад да ви върви фона на матрицата. Изобщо не е интересно, но пък е приятно. Така че ние ще се опитаме да стоим максимално близо до реалността. Хората, които виждате тук, нямате никаква представа след 10 часа, след като пият бира с вас, дали няма да се опитат да ви хакнат. Това е шега, не правим такива работи. И другото, което аз много обичам да казвам по време на такива мероприятия, е, че всъщност вие всички си давате сметка, но ние сме в състояние на война. И с тази реплика в последните 2 години, започвам почти всяко едно мое мероприятие, ние сме в състояние на кибервойна и в тази война е много, много специфично и интересно, че няма ясно изразени фронтове. Нямате добри и нямате лоши, нямате черни и нямате бели, нито пък знаете къде са позициите на врага и кога някой от тях ще смени позициите. Истината е, че ако аз сега разменя тези два млади хора, веднага един става черен, другия става бял, лош, добър и така нататък. Така че точно в това състояние се намира и в момента нашата цифрова реалност. Може да ви е било много хубаво, когато сте имали аналогова телевизия вкъщи, ако някой си спомня какво е това, защото беше много трудно да я управляват хората и да не закачиш един допълнителен кабел, да си пуснеш още 10 телевизора. А сега вече е много лесно, хоп, пуска ти акаунт за един телевизор и ти гледаш само един телевизор, за другото трябва да си платиш. Така че тази вечер ще видите една демонстрация за това как се случва една атака, много high level, без да разкриваме някакви допълнителни подробности, да видите как се случват нещата, когато реагират системите, защото нашата цел е всъщност да ви покажем как системите реагират и вършат нашата работа и как един SOC аналист ние можем да му помогнем да си улесни живота, не е необходимо да се звери през цялото време в зеления екран, където текат букви. Говорихме с Павел при началото на мероприятието да ви кажа как започна всичко. Преди около 3 години ние си дадохме сметка, че в съвременния свят, така както преди време имаше нужда от традиционния IT аутсорсинг и традиционно трябваше да се прави IT поддръжка и хората започнаха да си изнасят IT от организацията като дейност, която на тях им е, извинявайте за френския, противна. Винаги на IT-то хората са гледали като на нещо, което има разход и нещо, което им утежнява живота. Всички мои ръководители, които са имал, са ми казали: Вихрене, пак ли ти? Колко пари ще искаш този път? Истината е, че никой от тях обаче не може да живее без IT. Нито в къщи, нито на работа. Та преди около 3 години ние решихме, че щом традиционният аутсорсинг, който още се радва на популярност, си свърши работата в този наш цифров свят, по същия начин има нужда от това някой да аутсорсне традиционното security. Много се хубавата българска дума. SOC, дами и господа, е един от начините ние да изнесем несвойствените дейности по информационна и киберсигурност от организацията. И това, което всъщност е най-голямото предизвикателство пред изграждането на един такъв център, не е това, че ще трябва да дадете много пари за системи. Не е това, че ще трябва да намерите хората, които да ги оперират тия системи. При правилната подредба на тия системи може да се окаже, че хората само допринасят, когато вече машината не може да се справи с нещо, не може да вземе правилното решение, което намалява името. Пред всички ние ще трябва да се трансформираме, защото не знам какво ще правим после. Най-трудното нещо е да си разработите правилата, процедурите и плейбуците. Тоест как трябва да реагира човека или машината в ситуация, в която нещо вече се е случило. Трябва да си дефинирате правилните вектори на атака, трябва да си дефинирате правилните нодове, през които ще мине съответно едно одобрение и едва след това, когато направите правилните плейбуци, вие може да кажете, че имате нещо, което работи наистина. На такива мероприятия също аз се опитвам да бъда
гласа на разума и да казвам, защото всички в момента в нашия свят казват, не се притеснявайте от изкуствения интелект, не се притеснявайте, човека винаги ще има какво да прави, ама не е така, притеснявайте се. Ама притеснявайте се, защото все повече и повече от традиционните дейности се автоматизират. Нашата работа в момента е ние да се трансформираме, да се научим, да можем да правим нещо, което все още машините не могат да измислят. Така че, включително и в СОК, ние се опитваме на базата на machine learning и на базата на това, което системите имат предефинирано в себе си, да сведем до минимум грешката назад клавиатурното устройство. Човек се уморява, човек заспива, човек не винаги може да види това, което е пред очите му. С тези думи да благодаря на всички, че дойдохте и насладете се на това, което ще ви покажем на практика. Ние вече не искаме да правим традиционните демонстрации практически показни. Благодаря ви! Благодаря за думите. Аз бих добавил, че трите елемента, на които се гради СОК, са именно технологиите, процесите и хората. Смятам, че поне моето лично мнение е, че намирането на правилните хора е може би най-трудното нещо. Това нещо ще можем да го разберем в последствие при следващите гости, но бих искал да поканя при мен на сцената следващия лектор, именно Димитър Георгиев, който е Information и Cyber Security менеджер в Мнемоника и ще оставя на него привилегията да представи и другите колеги, които ще демонстрират какво се случва. Заповядайте. Здравейте на всички, добре дошли. Радвам се, че успяхте да дойдете малко лошо време, но тук е сухо, така че не се нижам поне с пустина тук малко. Както ме представях, аз съм Димитър, аз съм от екипа на Мнемоника вече от повече от 5 години. Работя в отдел Privacy, заедно с моите колеги Виктор Тодосев, Владимир Аверянов. Заедно ние тримата ще направим презентация за вас. Като бих искал да добавя тук не е точно добър и лош. Аз бих могъл да добавя, че ние също сме добър, лош и зъл. Също ще вкараме трети елемент в цялата картинка. Много ще разкажа също какво искам да покажем, но както сте запознали от програмата, става въпрос за Security Operations Center. Всъщност това, както имате по филмите, това, което е penetration testing, това най-интересното, най-готиното, най-привлекателното е в киберсигурността за атакуващ. Security Operations Center е нещо, което е най-привлекателно от гледна точка на защитника. Тук се раждат филми. Това, което ние ще покажем, е жива демонстрация, няма да бъде точно филм. Извинявам се, за което толкова можем. На следващия път може да е запис. Съответно, това, което ще демонстрираме днес, Виктор Тодосев ще бъде защитник, Владимир Аверянов ще бъде атакуващ, но също така ще бъде и жертва. Той ще бъде си в цялата история. Преди да започнем с самата демонстрация, ще помоля колегите да пуснат една картинка, която бяха подготвили, за да ви запознаем малко повече детайли с сценария, който сме подготвили да покажем тази вечер. Разбира се, извинявам се, ако видите нещо наредно, това е искам живото предаване. Може да има забавяне? Ще видим. Аз ще си позволя да добавя, докато зареди екрана. Ако имате въпроси в края на презентацията, просто дигнете ръка и аз ще дойда при вас с микрофон, за да може да се хване и на записа. Цялостно, както казах малко по-рано, презентацията, която сме подготвили е на сравнително високо ниво, няма да влизаме много в детайли, ще трябва малко да пропуснем, за да имаме време за Q&A секция накрая. Разбира се, по време на нея, ако желаете нещо да питате допълнително, сме открити. След това има и нетворкинг, така че добре дошли сте. Така, не съм сигурен дали свежда много хубаво. Нека видим проблеми с техниката, правилната страна може би ето тук. Супер. Така, имаме си, на това изображение може да е малко много на първи етап. Мисля да го направя като презентация, но пък не искам да ви е лесно, не искам да ви понатоваря. Да, съответно, това, което виждате на екрана, е цялата постановка, която имаме тази вечер. Имаме си да започнем малко по малко с следните неща. Имаме си една линия по средата, която дели корпоративна мрежа и интернет. Имаме една
хипотетична организация, в която имаме някакъв хипотетичен корпоративен потребител. Това е ZIA в цялата картинка. Това ще бъде поет като роля от Влади. Съответно, ZIA е просто потребител, който без да иска ще зарази своята организация, своето устройство, с потенциала да изтъкат много лични данни. Знаете, това означава много. Съответно, щом имаме жертва, ето тук в центъра е той, най-главния, имаме си атакуващ, най-отдолу. Това, което ще разгледам като атака, ще бъде с нещо като BetUSB. Тук малко по-късно ще може да видите в програмата, ще има интересна практическа демонстрация, която показва повече в детайли как се кажа този процес. И малко ще го предупваме, разбира се, поради ограничение на времето. Като това, което ще се случи, е, че ето тази флашка, проста флашка, имаме атакуващ човек отдолу, който пуска пред офиса на организацията и съответно нашия потребител се намира това устройство и любопитно ще се го запише в компютър. Какво може да се обърка, ще видим. Разбира се, имаме защитна страна като във всяка организация, като атаката, който конкретно осъществяваме, ще бъде с Custom Script, който използва DNS-GET 2 сервер клиент, за да може да осъществи CESV, тунелна комуникация с сервер, DNS сервер, който е под контрол на атакуващия. Може би така. Корпоративен потребител в организацията се използва Primary DNS сервер, който е този тук в мрежата, който от своя страна ще се свързва с злонамерен домейн, за да извършва DNS заявки, с които да извършва CB трафик, с който да получава някакви команди, да може да се регистрират данни, да може да получава информация, да се стартират команди, ще има какво може да се случва. Това е по отношение на атаката. От друга гледна точка пък обаче, ето тук отгоре, имаме дефензивен стек. Комбинация от три системи и човек. Виктор. Имаме SIEM, система, която ще събере информация от всички устройства, които са под контрол на организацията. Имаме SOAR система, която ще им помогне да автоматизираме някаква реакция, да задействаме някакво различни процеса. Имаме Incident Management система, в която ще могат всички анализатори да се колаборират, да проследят какво се случва. Когато настъпи някой инцидент, това ще бъде тяхната отправна точка, през която да могат да се колаборират и да действат срещу инциденти. И анализаторите са хората, които извършват това действие. Толкова тази картинка, която видял. Продължаваме с следващия етап. Разбира се, като всяка атака, това сме огледали на картинки много пъти. Първото нещо, което се случва е, че атакуващия стои в тъмна стая и се подготвя неговата атака. В нашия случай, Влади, има един сервер. Както виждате, ние сме позиции, използваме Kali. Съответно, върху този Kali Linux стартираме DNS-GET 2 сервер. Това е сервер, който е готов да приема заявки от клиенти, които са стартирали злонамерен файл, който след малко ще отворим. И съответно, като получат някаква заявка, могат да изпратят на обратно някаква информация. Тъй като това е DNS трафик, предполагам, тук няма нужда да задълбаваме много, това се остава в голяма част от случаите напълно скрито за организация. Това се изглежда като съвсем легитимна операция, поради което избрахме и конкретно този сценарий. Съответно, стартираме сервер и започваме да очакваме човека, който е взел флашката, която сме оставили така да без от неговия офис, да вземе, да се сложи в устройството и да погледне какво има вътре. В случая, както казах, Влади играе и жертва, и атакуващ, така че това беше от страна на атакуващ. От гледна точка на жертва обаче, в момента слагаме USB-то, отваряме го и вътре има интересно някакъв файл. Отчет 2022 финансова информация би трябвало да е интересна. Да стартираме. Съответно, потребителя вижда документ. Окей, ама това не е точно финансова информация. След трябва да го затворим. За потребителя тук всичко свършва.
Ако нямате Security Operation Center, тук всичко свършва. Повече не разбирате какво се случва, всичко, което ще покажем от тук нататък остава невидимо. В случай ние имаме Security Operation Center готово да демонстрираме, така че малко по-късно ще покажем какво виждаме от дефензивната страна на нещата. Но всъщност това, което направихме тук, със стартирането на този файл, това, което направихме беше да стартираме файл, който сам е създаден, това не присъства в никаква сигнатура, никаква антивирусна. Съответно, вие едва ли ще го видите като някакво злонамерено поведение, използвайки някакъв антивирус. Единственият начин да го откриете е на база детайлен и комплексен анализ на множество източници на данни, които бяха казали малко по-рано в картинката. Най-вече в случая трябва firewall и DNS сервер, който е под наш контрол. Съответно, веднъж като е стартиран този файл, той освен че стартира някакъв документ на заден фон, стартира и допълнителен клиент, който вече започва да се комуникира с нашия злонамерен DNS сервер и да започне да очаква команди. Обратно на нашия сервер, Влади, това, което показва в момента, е, че имаме списък с устройства, с които сме установили успешна връзка. Както виждате, ето тук най-отдолу, къде вземем правилното нещо. Това, което виждаме най-отдолу, всъщност е хостнейм на компютъра на Влади. Тоест, това е хостнейм на жертвата, имаме потвърждение, някой говори с нас, съответно ние можем да се говорим с него. Това, което може да направим сега, са много неща. Например, най-базовото нещо, което може да стартираме, ако бяхме само за подигравка, може да стартираме един калкулатор, например, върху компютъра, за да покажем, че имаме някаква връзка. Да, калкулатор се появи. Това не ни беше много работа. Съответно, друго нещо, което може да направим, например, е да проверим служителя от организация, който си е отворил файла, какви файла има на компютъра. Може пък това да има финансови отчети. Това ще ни интересува. Послушка и да увеличим шрифта, ако някой все още не вижда, вдигайте си ръката. Да продължим по-предно място. Добре, съответно, това, което се случва в момента, ние имаме командна обвивка, с която може да разполагаме напълно на зарезаното устройство. Това, което правим в момента, показваме, че има някакви файлове. Може спокойно да видим какво е тяхното съдържание. Например, пароли.txt винаги може да е интересно. И със сигурност имаме пароли. Следващото нещо, да кажем, че няма никаква интересна информация, а пък и да има един компютърен стил, винаги искаме още, винаги атакуващите искат още. Следващото нещо, което може да направим, е да донесем нещо допълнително на компютъра, с което да се установи някакво постоянно присъствие в мрежата. Съответно, това, което Влади ще се опита да направи в момента, е да прехвърли Mimikatz върху компютъра. Това се сигурно ще отнема някакво време. В момента има доста заден трафик, който не се вижда. Разбира се, това ще го покажа малко по-късно как се вижда от дефензивна страна. Но също така имате предвид, че отново това не е точно филм, нещата не се случват на секундата. Използвайки DNS канал за комуникация, обикновено е много бавен метод за контрол на дадена машина. Просто може да отнеме това, което бихме искали да прехвърлим, Mimikatz, дори малък файл, може да отнеме 15-20 повече минути, за да се прехвърли. Но пък, когато сме стенат, печелим нещо, но пък губим скорост. Съответно, ние за демонстрацията малко по-рано сме изпрехвърли Mimikatz върху целевата машина и съответно, тъй като имаме отдалечен контрол върху нея, спокойно може да се го стартираме и да изпълним нещо.
свърши, антивирусът вече не спря, вече това е добре познат файл, има сигнатура, не окей поведение и той свърши работата. Окей. За атакуващ играта свърши от тук, но само защото използвам UMKS. Може би ако беше използвал някакъв нов код, нещо, което се беше написал сам, може би антивирусът нямаше обхват. Това обаче ще си го оставим за някакъв друг път. И до тук всъщност бихме искали да приключим с демонстрацията от гледна точка на атакуващия. Съответно, следващото нещо, което бихме искали да покажем е как всичко това изглежда от дефензивна гледна точка, когато имате скрити операшен център, правилния стек от дефензивни системи и хора, които могат да ги наблюдават и да работят с тези системи, за да откриват скритите заплахи в вашата организация. Техническо време за смяна. Страхотно. Добре, вече сме на другия компютър. Това, което наблюдаваме в момента е екрана на един SOC анализатор. Системите, през които ще минем, както споменахме по-рано, са SIEM, SOAR и Incident Management. Гледайки процеса, всичко започва от SIEM. SIEM е мозъка на един Security Operations Center, където влиза цялата информация, или по която има XDR, може да използва XDR. Там е цялата информация от всички устройства в организацията. Всичко това се обработва, смила се, свързва се едно с друго. И оттам нататък може да се правят някакви други неща. Тези други неща при нас се правят с SOAR. Това пък е парчето, което може да прилага логика върху данните. Веднъж като сме наблюдавали някакво поведение, може да го свържем това поведение с други неща. Да извършим някакво действие върху някаква система автоматично. Може да накараме някой да се погледне почтата и да види какво се случва. Така започва нашия сценарий. Първото нещо, което се случва, след като SIEM получи цялата тази информация на заден фон, която преди малко се генерира от пробата, която направихме, тази информация отива в нашата SOAR система. SOAR системата свързва няколко компонента на заден фон, което разчертано на диаграма изглежда по горе-долу ето този начин. Първо, най-вляво постъпват някакви входни данни и тези входни данни, съответно, според това колко критични са, се създават в Incident Management платформата, в случая за Incident Management използваме DHIVE, ако се интересувате да SOAR, това е Shuffle. Съответно, в DHIVE, предполагам много вас са запознати с него, се създава или аларма, или кейс. За тези, които не са запознати, общо взето всеки може да се атакува по свой собствен начин, както е в много open source системи, каквито са DHIVE или Shuffle, но един начин да се атакуват нещата е, че аларма е нещо, на което анализатор трябва да му обърне внимание, да разследва и да потвърди дали това действително е някакъв проблем. А пък кейс е нещо, което има доста висока увереност, че нещо се е случило. Има някакъв проблем, има някакъв инцидент и съответно много хора трябва да се колаборират, за да открият какъв проблем и да го поправят. Съответно, това, което се случва тук, на база това каква информация е постъпила в системата, се създаваме едно от двете неща, като допълнително извършваме допълнителни проверки на заден фон, с които да си направим допълнителни автоматични преценки, дали това, което наблюдаваме е критично, средно важно, много важно или пък не е важно. Но едно от нещата, които правим, е да алармираме нашия екип от SOC анализатори в Teams. Например, може в Hangouts, който го ползвам. Съответно, първото нещо, което трябва да види анализатора, това тук е само такава фон информация. Първото нещо, което вижда един анализатор, е, че получава лично съобщение, в което му се казва, абе, тук е нещо на окей. Има някакъв DNS трафик, който ми изглежда не много добре, вероятно е с Command and Control сервер. Съответно, анализатора може да натисне веднага бърза препратка, с която да отива в Incident Management системата и да разгледа повече подробности за инцидента. Тук виждаме списък с инциденти.
на първи ред беше първото, последното, което се получи, имаме бутон неотдясно, с който може да видим малко повече информация за конкретната аларма, която се задейства. Имаме дълбока интеграция между open source системите в нашата сфера на демо за наш късмет. Съответно, това ни позволява да помагаме на хората, като им слагаме някакво полезно описание, какво означава този криптичен надпис горе и какво могат да направят, за да разследват и да се уверят дали това наистина е проблем или не. В случая имаме някакво бегло описание и малко по-надолу имаме повече информация за конкретните метаданни към този инцидент, който се наблюдават. В случая имаме само два IP адреса. Това е така, защото това събитие се докладва от DNS сервер, съответно показва един адрес, който е източник на DNS заявката и един адрес, който е получател на DNS заявката. От гледна точка на DNS сервер той се е получател, така че това е OPEC адреса. Съответно имаме втори етап Similar Cases, в който може да помогнем на анализаторите и те автоматично с един клик на мишка да могат да открият всички подобни случаи в нашата организация. На база адреси, на база други метаданни покрай инцидента. Тоест много лесно един анализатор може да се ориентира и да види какво друго се е случило сходно на това, което наблюдаваме. Съответно, едно от нещата, които може да видим обратно в информацията за инцидента, е, че имаме един референтен номер отгоре. Този референтен номер е номер на събитие в CM система. Тъй като тук имаме едно единствено събитие, ние искаме да видим малко повече информация, да запознаем малко повече от детайли за това, което се е случило. Съответно, този референтен номер ни позволява да свържем това, което виждаме тук, с това, което виждаме в CM системата. Нашия SOC анализатор взима този номер, отива в CM и използва номера, за да намери събитието, което се е генерирало и съответно повече информация за него. Тук има доста информация. Част от най-интересната информация обаче се намира ето тук, в ето тази секция. Съответно, натискайки я, това, което виждаме е, че имаме DNS заявка за CNAME DNS запис към доста странно изглеждащ домен. Искам да разберем малко повече информация за това, което може да направим, е да видим този адрес за какво друго е питал, освен за този адрес. Това, което търсим, е всички DNS запитвания към поддомейни на mnemonica.cloud, което е домейна, който използваме за злонамерената DNS комуникация. И със сигурност това, което виждаме, е дълъг списък с различни заявки към по-скоро линия с различни адреси. И виждаме съответно, че това, което видяхме преди малко, не е единствената такава DNS заявка. Има много такива, което вече е повод за някакви притеснения. Междувременно, вероятно, докато търсим цялата тази информация, на заден фон в Teams, където получаваме аларми, би трябвало да сме получили още нещо интересно. Две съобщения. Потенциален трансфер на файл през DNS и открит заразен файл. Всичко тук виждаме, че са една и съща машина. Отново може да отидем в нашата Incident Management платформа и този път да открием, че системата автоматично е категоризирала това събитие, което преди малко получихме като инцидент
вече, вместо като аларма. Вече има доста голяма сигурност, че това нещо е лошо, не го очакваме, трябва да се вземе нещо против него. Съответно, едно от нещата, които можем да направим и което направихме по-рано, всъщност вие вероятно видяхте, че след като атакуващия прехвърли файла, веднага връзката му с сервера беше отрязана. Това, което се случи на заден фон, нашата SOA система предприе някаква реакция, извърши блокиране върху нашата файрол система, с което ефективно изолира работната станция, за да предотврати последваща DNS комуникация и да позволи някакво време на нашите анализатори да открият каква е причината на проблема, да го поправят, да отстранят. И съответно, след като анализаторите вече имат тази информация, имаме няколко инцидента, които сигурно са проблеми, имаме една аларма, която е трябвало да разследваме. Това, което може да направим с цел да се запазим тази информация за бъдеще, разбира се, знаете, една от най-важните стъпки по време на операция по сигурността е да документираме процесите и да се учим от това, което сме видели и да подобряваме своите процеси. Съответно, документирането е много важно. Следващото нещо, което може да направим, е да кажем, че тази аларма е част от тези два инцидента. От гледна точка на Blueteam, тук нещата почти приключват. Следващото нещо, което може да направим, ако имаме всички Security Operations Center с няколко нива на анализатори, нашия анализатор може да го ескалира към по-висш екип, за да може да се направят някакви допълнителни действия, да се извърши сканиране на машината, да се извърши блокиране на адреса. В случая едно от нещата, които бихме искали да направим, тъй като в нашия SOA сме разрешили блокиране за не повече от 15 минути, все пак не може да приложим един и същи набор от логични правила за всяка ситуация. Съответно, ако смело блокираме каквото си поискаме, ние със сигурност ще чуем някакъв бизнес процес, нашата работа като security хора не чуем бизнес процеси. Съответно, блокираме за съвсем кратко време, колкото дадем малко време на анализаторите да открият какъв е проблема. След като те вече обаче имат повече информация, могат да се върнат в нашата SOA система и да извършат някакво допълнително действие, с което вече да карантинират хоста за по-дълго време и да комуникират с висше ниво на анализатори, за да може проблема да бъде отстранен, да се открие какъв е причинителен на DNS комуникацията и да се вземат превентивни действия за против бъдещето повтаряне на такава ситуация. С което и нашата презентация приключва. Те имат някакви въпроса към вас и правилното отговор на тези въпроси ще ви гарантира подарък от тях. Имате ли някои суми, които искате да кажете предварително преди да започнете? Заповядайте. Заповядайте на теб микрофон, сега ще дам и за теб. Заповядайте. Благодаря. Колегите от Мнемоника ще ви разкажат повече за Гайд. Здравейте! Подготвили сме ви няколко въпроса, целящи да заинтригуват тези от вас, които тепърва навлизат в киберсигурността. Първият въпрос е: каква е разликата между сол и пипер в хаширането? Някой. Хайде! Сигурна съм, че знаете. Ще има награди. Вие ме гледате много... Добре, имаме. Си желаеш? Представи се първо, моля те. Александър Николов. Ще участвам на втората квалификация за националния отбор по киберсигурност, който ще се представя България пред Европа.
Разликата е, че целта се слага в началото на паролата, за да не може да прекомпютнем листа с пароли, а пипера се слага накрая, за да можем да променим паролата от тази, която съществува в листовете. Добре. Добре, Валя, правилен отговор. Аз имам съмнение. Добре. Говоря, поправете ме, ако греша. Доколкото аз съм запознат, разликата е, че всеки път се генерира на случайен принцип, докато пипера остава винаги един и същ. Ами... Да. Да. Мисля, че неговия отговор също е правилен, защото аз съм виждал също такива комуникации, така че мисля, че заслужава като език бъдеш представител на страната в Европа. Заслужава награда за победа. Заповядай. Следващият въпрос е какво е DMZ? Ще чуем после, нямаш да... Да. Може само извинявай микрофона да ти донеса, за да се чуе на записа и да могат колегите да чуят. Здравейте, мен се Георгий Еждов. Дебилитизираната зона представлява изолация между публичната мрежа и корпоративната мрежа. Най-често там се слагат устройства, които имат даден достъп към външната мрежа и се слага с цел просто изолация между двете публичните и корпоративни мрежи. Да ви правя едно отговор. Благодаря. Искам да си вземеш. Заповяда отпред. Аплодисменти, моля. Следващият въпрос е каква е разликата между Vulnerability Assessment и Penetration Test? Първият печели подарък. Отзад се вдигне на ръка пред... Точно така? Да. Здравейте, Михаил съм. Разликата между оценката на уязвимостта, включително Vulnerability Assessment, да видим каква е нейната критичност, какви биха били последствията от нейното експлодиране, да си ние Penetration техники, да опитаме да пробием и да използваме тази уязвимост да добием достъп. Чудесно. Следващият въпрос е какво е CVE и за какво се използва? Не съм чул. Какво е CVE и за какво се използва? Добре, имаме една ръка отзад в Миглена. Миглена, ще кажеш ли, моля? Ама заповядай на микрофон, моля, да е отпред. Добре, Миглена, готова да даде наградата си на някой друг. Хайде, колеги, колегата ни би, заповядайте. Престрашете се. Не е нужно да се чувствате като ви изпит. Ние не искаме да си носим наградите в къщи, така че... Давайте. Така или иначе трябва да се раздадат. Добре, тогава ще задам един по-лесен въпрос. Каква е разликата между IDS и IPS? Хайде, тук вече трябва да има отговор. Да не посочвам, колеги. IDS, първо Константин Иванов Парк се казва на киберсигурност. IDS и IPS разликата основно е, че IDS е Intrusion Detection System, открива проникванията, IPS-а има и някаква автоматизация в него, извършва някакви допълнителни действия, за да премахне това нещо, което в смисъл проникване, самото проникване. Точно така. Заповядайте.
последния въпрос е какво е полиформичен малуер? Полиморфичен има. Полиморфичен. Съжалявам. Какво е полиморфик малуер? Няма някакъв малуер епизод. Никой не желая трудничка. Добре, тогава пак съм аз с лесните въпроси. Моят въпрос е, даже и аз знам отговора, а не съм техническо лице, е какво е вишинг? Хайде. Вишинг. Вишинг с В. Войс. Браво, браво. Заповядайте. Кой отговоря? Дамата на първи ред. Аз обаче искам да дам наградата на тебе заради смелостта. Браво. Както това нещо един път Вихрин ми го каза, така че... Добре, дай да дадем, моля, отговори тогава какво е CVE и какво е Polymorphic Malware. CVE-то е Common Vulnerabilities and Exposures, която е система и методология, която се използва за да се идентифицира и да се следи публично познати уязвимости. Окей. И какво е Polymorphic Malware? Това е малуер, който е създаден по такъв начин, така че всеки път, когато се зарази някаква система, да променя части от себе си, за да може да не го хващат signature-based антивирусни. Си помните на сигнатурата. Окей, имаме метаморф. Окей, супер. Понеже ми остана един подарък, искаш да зададеш още един въпрос. Може ли само нещо да свържа? Последния ви въпрос е първият въпрос. Значи, Polymorphic Malware е malware, който използва SourceDetect. Окей, много правилно. Polymorphic Malware, който използва SourceDetect. Окей, аз имам коментари, но съгласен съм в известна част от това е така. Последния въпрос имаме ли за последния подарък? Въпрос, Васко. Въпросът е по-мрежарски настроен. Втори слой носи модела. Има един или два подслоя. Отзад имаме вдигната ръка. Дай да. Изправи се, молята, и се представи или да... Кой вдигна ръка? Добре, очаква се. Някой друг ли иска да отговори? Виж някой от унибит, имат лекции. Мрежари няма ли? Не, ти вече отговори, благодаря ти. Ако няма желащи. Добре, пак ли съм аз с лесните въпроси? Нека да отговорим на въпроса все пак. Давай. Втори слой има два подслоя. Един, който е LLC, съжалявам, има два подслоя. Единия, който е LLC и другия, който е MAC. Добре. Окей, има ли още въпроси? Аз съм готов да задам един, ако искате. Да, моля. Добре, от презентацията на колегите и представянето на това как реагираме при киберинцидент, имаше едно нещо, което е наречено, което някои хора тук много мразят, но се казва SOAR. Какво е SOAR? Абревиатурата на SOAR за какво седи, знаете ли, и какво изпълнява в цялата картинка на един сок? Здравейте, аз съм Милан Димитров. SOAR е Security Orchestration Automation and Response система, която работи на база на събрана информация от лога от CM. Тази събрана информация на база на която изпълнява прекурси с автоматизация и реално може да предприема някакви действия въз основа на това. Това е може да включим от опит, много да боли главата, ако му говоря на слайд. Много правилен и изчерпателен отговор. Мисля, да заслужава Благодаря на всички, които участваха в куиза. Благодаря на вас,
за идеята да проведем такъв квиз с гостите. Благодаря много. Предлагам аплодисменти за и предлагам да преминем към последната част от нашата програма, а именно новия сегмент Hot Chair. Заповядай, ще покажа на сцената Гергана Григорова от Мнемоника, която ще задава въпросите. Сега ще разберем от нея какво. Заповядай. Сцената е твоя. Ще поканя с мен на горещия стол да седне Симеон. Предполагам всички в залата да познавате. Кой ти е по-хубавия профил? Добре, да се чуват хората. Радвам се, че преди тази покана. Благодаря за поканата. Да, за мен е чест да си партнираме. Аз те видях за първи път преди година и малко повече на първото събитие на Павката. И общо взето Павка постигна целта да направиш общност, за което всички сме ти много благодарни. Ти си един от приятелите на Мнемоника за тази година и половина, може би, за което всички сме ти много благодарни. От теб винаги черпим много опит и съвети. Горещия стол, аз го разбирам като това да ти задавам горещи въпроси. Въпреки, че Павел и Вихрен така учтиво ме посъветваха какво би било интересно на аудиторията. Искам да те попитам как ти се намираш хора в твоя екип, защото в момента всички млади хора искат да са предимно пентестъри. Гледат едни филми, гледат едни YouTube клипчета, колко е интересно да хакнеш нещо, да направиш нещо. Кажи ти как избираш хора и как ги караш да ти повярват, че да си SOC аналист е нещо, което е привлекателно, достатъчно интересно. Как париш искрата в хората? Благодаря за въпроса, благодаря за поканата. Така е, последните години и половина сме приятели с Мнемоника, също така и с Вихрен съм голям приятел. Радвам се, че поддържаме това приятелство. По повод въпроса, аз съм човек, който излиза доста от стандартните рамки. Обичам да говоря с хората на различни нива от техния опит. Обичам да ги провокирам, за да дадат най-доброто от себе си, да ги провокирам, те да провокират от мен и по този начин да запалвам искрата, в която ние да преминем в едно състезание. Не е тайна, че голяма част от моя екип е млад екип, на който почти наполовината преподавам в университета. И всеки един от тях е подложен на ежедневни въпроси, било то в университета, било то когато се събирали на външно мероприятие. И съм му задавал въпроси, които са го накарали да се размишлява. Да размишлява върху какво той може да направи и естествено винаги всичко започва с къде се виждаш ти. Когато получи отговора къде се вижда той, съответно той получава контравъпроса, знаеш какво можеш да направиш по този начин. И създаването на примери, с воденето в началото за ръка, тези хора успяват да ми се доверят и съответно след това много от тях вече се реализират като професионалисти, то в период доста кратък. Успяват да се онборднат бързо и бъдат самостоятелни да показват доста високи резултати. Какво е твоето наблюдение? Колко време им държиш интереса? Защото аз забелязвам и в залата има много млади хора, че младите хора доста бързо се пренасищат. Просто защото имат достъп до много информация, също и до много предложения за работа, особено добрите, ти ги знаеш много добре. Как ти ги държиш в твоя екип? Защото това може би ще е полезно и за всички работодатели. С какво ги държиш и те не приемат по-висока оферта и не си сменят работата? Като цяло, това е доста комплексен въпрос и решението и самото действие също не е лесно. Най-важното нещо, което ние сме изградили в нашия екип, е, че ние сме едно семейство. Всеки един момент, всеки един от тях може да ни звънне, да поиска помощ, независимо какъв проблем, било то личен, служебен или страничен, и той да получи тази помощ. По повод насищането на информация и знания, аз обичам да правя от време на време стрес тестове, като им разменям функциите.
Скоро ги накарах да бъдат моите обувки и лидовете на конкретните нива да започнат да взимат по-самостоятелно решение. По този начин те разбират тежестта на отговорността на менеджера на отдела, чувстват се значими и винаги тяхното мнение е на първо място. Аз съм човек, който смята, че винаги се учим в този живот и никога не съм изпитвал срам или затруднение да попитам инженерите в моя екип кое е по-правилното, защото колкото и решения да взимам, било то правилно или неправилни, винаги те до голяма степен са били взети, защото ме интересува мнението на хората, защото са били на първо място. Какво те са почувствали, какво са сметнали, че тази примерно технология или процес трябва да бъде добре имплементиран или да бъде преправен. И вече след това, когато има момента за защита на тази технология, този процес, те усещат спокойствието, защото значи в мое лице те просто имат един буфер, който ще направи всичко, за да няма никакъв импакт върху тях. Супер. Кажи ми, как преминава един твой ден на работа? За личното време не питам. Сутрешно бързане, четене на мейли по време на път, отиване в офиса, разговор с смяната, която се сменя 24/7, която е въпроси, които не сме успяли да се видим на оперативка или не сме се засегли в рамките на седмица, какво иска да изговорим, какво иска да изкоментираме, нещо, което иска да се подобри и така нататък, съответно посрещане на новата смяна, допълнителни срещи, имаме нова документация, хората, които са с менеджмент позиции знаят, четене на документация и слушаме с едното ухо на отдела. Аз съм човек, който много си обича екипа и съм в центъра на нашия СОК отдел. Категорично не искам да се позиционирам на друго място, среда сред тях, за да слушам всичките техни болки, неволи и да мога да ги напътствам и да се уча също така от тях, защото те са професионалисти в различен слой и в различна сфера. Липсва ли ти инженерната работа? Това беше най-голямата ми болка. Аз съм с 10 годишен бекграунд като security инженер и последната година и половина, две горе-долу. Изцяло менеджерските функции са много хубави, защото security менеджмент, особено когато е свързан с security operation център, е доста интересна професия, защото тя обхваща security менеджмент, чисто било то политиките по информационна сигурност, но същевременно се слива и с киберсигурността. Тоест ти имаш динамиката, когато си под напрежение, когато те атакуват. Какво решение да вземеш? Дали това решение е правилно? Дали времето, за което си решил това решение, е достатъчно, за да прекратиш тази атака и съответно, ако не си успял, какво ще е действието по възстановяване на тази система? И тази динамика в интерес на истината ми липсва, но все още успявам да си я наваксвам и не на нощ съм седял с респонс тима до сутринта да сплитаме случаи, дали са false positive, дали са false negative и така. Добре, според теб менеджерската работа убива ли инженера в теб или го мотивира да става все по-добър? Тук двете позиции доста се бият. По-голямата част успява да убива инженера, но той намира сили, става конфи, фаерволи, каквото му се даде. С по-малък темп, естествено. Колегите, които го правят ежедневно и действат с страхотни професионалисти, работят с размах. При мен вече нещата започва да се случат една идея по-бавно, нормално заради изоставането, но инженера се стреми да е адекватен и адаптивен във всяка една ситуация. Трябва да дадеш съвет на младите хора, които има и твои студенти, предполагам, в Унибит. Каква е целта, която ти би ги посъветвала да гонят? Да бъдат много добри, перфектни инженери или да гонят менеджерските позиции в Cyber Security? Неизбежно след дълга технологична кариера, особено ако кариерата е успешна, менеджмент позициите идва почти от само себе си. Факт е, че има хора, които не са ориентирани към менеджерски позиции, чувстват комфортно в инженерна среда, но като цяло то те въвлича, защото искаш да видиш и другата страна. Като съвет, това, което абсолютно винаги казвам на своите студенти и на колегите ми в отдела е, че те трябва да разберат комфорта и успеха никога не вървят ръка за ръка. Ако искаш да бъдеш водеща фигура, ако искаш да бъдеш менеджер на ниво, ако искаш да бъдеш професионалист в твоята сфера, няма как, ти трябва да напуснеш тази зона за комфорт, ти трябва да направиш жертва със сън, с време, с близки, с приятели и така нататък. И когато напуснат зоната си на комфорт, ще се открият нови светове.
казвам това да бъде основното нещо, защото алкохолизма е колкото хубаво, толкова е лошо нещо, но няма как нещата да се получат, ако постоянно хората стоят в зоната си на комфорт и това нещо, което ги подтиквам. И винаги съм им казвал, че бях на едно събитие на топ менеджери, на което ми хареса една сентенция, която започвам да използвам. Случката беше много бърза и кратка. Дете играе шах с родителите си. И идва неговия ход да играе, с което пита мамо, тате, как да играя? И родителите му казват, играй. Не, кажете ми как да играя. Моля те, дете, играй. Но аз ще сбъркам. Да. И му казват, няма значение, че ти ще сбъркаш. Много по-добре и важно ти да направиш ход и да сбъркаш, отколкото да не направиш някакъв ход. Затова това е мотива, който се опитвам на младото поколение да им кажа, че грешката не трябва да ги отказва. И ще са направили ход, за да се развият, за да опитат ново нещо. Това само ще им донесе опит и съответно успех. Супер. За тази година и половина, откакто аз те познавам, ми се създава усещането, че ти стана много разпознаваем в Cyber Security света. Общо взето няма събитие, няма LinkedIn ден без теб, което е много хубаво. Чувстваш ли се като сегашната рок звезда в Cyber Security света? В нашите среди върви един такъв лав, който се оттърка в Любо Тулев, после не може да се отърве от публична изява. С него имаме лека закачка. Не бих казал, че съм звезда, опитвам се да държа успешно ниво на професионализъм. Успехите имат от само себе си, но искам наистина да отбележа, че успехите също са част на моя екип, който изкурно ме подкрепя и във всеки един момент мога да разчитам и знам, че те няма да ме изложат. Да, нашумяха събитията, мога да се радвам за това нещо, защото комьюнитито се увеличава, споделя се опит. Аз съм много за размяната на тези знания през цялото време, било то на комьюнити, било то на конференции, било то на частни събирания, така че това може само да ме радва. Добре, сега един по-горещ въпрос. По принцип представата за това е, че известността и менеджерската позиция водят към първия милион. Би ли ни споделил на теб още много време ли ти остава до първия милион и до история? Аз вече работя за втори. В каква валута? В каква валута? Злато. Значи, какво има пари в учението? В учението винаги има пари, да. Много ти благодаря. Мисля, че се получи интересен разговор за аудиторията. Целта беше да покажем, че Симеон е човек от плът и кръв и също като нас има своите мечти и цели. Пожелаваме ти втория милион да стане реалност много скоро. Благодаря, останете здрави и продължаваме. Аз само да поканя целият екип на Мнемоника, които се погрижиха да имате напитки, бира, организация. Ако нямаш нещо против, нека да ги поканим накрая. Имам няколко думи да кажа. Имаме едно закриване с вика, но ще ги поканим задължително да видите какви млади хора има във вашата компания и какви неща вършат те. Само секунда да си закача моята презентация. Днес, за разлика от друг път, имам щастието и удоволствието да не закривам сам. Само да си пусна. Имам няколко думи да ви кажа преди да приключим. Така, 13-тият Cyber Security Talks приключва, поне официалната му част с презентациите и с нещата, които искахме да ви покажем. Но събитията продължават. Днес техниката определена е на моя страна. Следващите месеци, както и миналата година, през юли-август ще почиваме, но от септември продължаваме с нови сили и с заредени към нови събития, нови хора, нови компании, с които да ви покажем, с които да ви срещаме. Много интересни
проекти и хора, с които да ви запознаем от общността. Искам да ви поканя на едно събитие, което стартира утре в Интерекспо център. Събитието се казва Интердрон Експо и предоставено от Киберклуб. Имаме покани безплатни за присъствие на това събитие, така че всеки, който иска да присъства безплатно на него, да ми пише на мен или да влезе в Discord, ще му изпратиме като член и част от общността на Cybersecurity Talks, възможност да отиде на него. И последно, обещавам наистина, това ми е последния слайд, отново се обръщам към вас да се включите с толк, да разкажете нещо, с което сте занимавали, нещо върху което сте работили и да споделите това с общността, така че на сайта на Cybersecurity Talks има форма, в която може да подавате вашите теми. Така че сега в момента мисля да поканим абсолютно всички колеги, които участваха от Мнемоника и ви помогнаха това събитие днес да се случи. Също и с благодарност към вас, отново се отправям благодарност към вас, че сте тук и уважихте нас и тях и Мнемоника като цяло с присъствието си и ще оставя тежката задача, Вихре, на теб да затвориш в цялата част. Събитието си е твое, ние само помагаме, ти го затваряш. Аз само да кажа, че две неща не се случиха по сценарий тази вечер. Първо, Гергана не зададе нито един въпрос по сценарий. Като се надявам да ви е било достатъчно интересно, пък Симеон импровизира също толкова добре. И другото, аз не знам с флашката ти как рискува, но сигурен си, че трябва да учим хората на такива неща. Ами, моето мнение, както и на колегите от Hacker.bg, а именно, че хакинг is not a crime, трябва да знаем какви са техниките, обхватите и тактиките на атакуващите, за да можем и ние да се предпазваме. И именно тук аз имах подготвен въпрос за Симеон, но ще остава може би в един следващ разговор. Как се справяме с ATP-тата ми? Имаме Threat Intelligence, имаме Threat Hunt и трябва да знаем как се случват и как работят лошите актьори, за да може да се предпазваме. Така че не смятам, че това е нещо, което би привлякло хората. И това е нещо, което в момента е интересно, но пак аз трябва да знам. Благодаря. Аз ще завършите с Мнемоника, няма аз, има ние. Благодаря ви, колеги.